Малка циганка. Вече. Хлебки. Цялата си хлебки. Дръвника. Нема хапи. Любил жи. Не бе, то не нещо яде, бе. Вика, що яде. Дърво яде, ко да яде? Пръчка яде. Чакай цялата си в такова, ма къде се навира пак, ма? Къде се навира, майка? Тя е там в яш. Марин трябва да я мие. Чара. Ма може да е погало. Ами Галия, бе, Тони, какво ме питаш? Бягай, ма, бягай, бягай. Да не ме охапа. Няма, бе, Тони, как го охапа? Какво, ма? Чакай, Мишка. Ай, пълно.